Дявай то хубаво. Здравейте, твичери! Днес сме на язовир Пясъчник. За първи път съм на този язовир и ще търсим огромни бели. Само те са ни целта, няма да се занимаваме с костури. С дребни бели слагаме големи силикони и търсиме адските големи бели. Цецо е много обнадежден, че днес ще хванеме трофей. Нали бе, Цецо? Особено след последните хиксове, които са били на този гьол. Само ни плаши с капо. Капо? Не само колко е, може би между 7-8 и повече метра е паднал. Тък му за трофейни риби. Давай, давай. Ти нещо тук се само ни таковаш. Пълно е с трофейки тук. Намерихме място, което буквално е под един метър. Топвам си водицата и ми се удря върха по средата на язовира. Сега ще пробваме на този праг да видим дали ще излезе нещо. Колко стана? Вече се увеличи. Ей, бата е бати, амура се гнорна. От един метър ли ще ми От един на дълбокото. Ема му риби! Преби ги! Не има риби, я гледай как зея варунат. Ау, мамин блак, едряк, не има риби. Айде, айде. За бели, трофейни. Еми аз така я знам дали е бела, дали е такова. Дай някоя по-голема баваруна тук. Аз пробвах, ау как хубаво натисна. Първата риба не е бяла, явно трябва да увеличиме размерите на силиконите. Това е 3,5 инча на 12,5 грама глава. Това хубав пърч си го отнесе без проблеми. Поне направих сефтето на новата въдица и с костурчето на Роуд Салфата. Има ли калвация, момчета? Айде, хвани, хвани. Некой да ме снима с коледната шапка за новогодишния костур. Ето го и цвета. Брокатче с зелено. Ама сега ще взема от нацето. Има някакви лимитирани розови от 5 години останали за едрото бяло. Право още малко и в мозък. Тежка центровка. Е, за малко. За малко. Ей, откачи се. Не знам, бяла ли, костур ли беше, ама беше хубава риба. Как се отклави? Пак заради тази камера. Следващия път направо някой друг да я натиска, аз няма да я пускам. Значи сме били под рибите точно. Пак ми удари под лодката и на мен. Кажи, бе. Та е добра. Та е добра. Не е добра. Оу, пърчус, бе. Я гледай, оу, то е хубав. На какво го фана, бе? Я да ти видим тук цвета, мани рибата. Риба да видеха, аз хванах тук. Класика. French Paradise. Ало направо му е изкарал джигер. Е, сега те го обявам един такъв и аз. Те на гьола, нали знаеш колко пари? Да. От скъпо. Ама ти е хуй, ако има тия костури, аз не ще бе. Да, нали? Не щеш бе. Къде избегаха всички, бе? Не, отидоха нека, виж къде ги водят по средата. Да, защото те сутринта рибите са към брега и после се изтеглят. Щом всичко живо избега от кулата и отиде на там. Ало? Слушаш ли? Слушам те. Двата костюра са умрели, братле. Оскарите се движат и обикалят. Как са умрели? Умрели са, братле. Много умрели. От какво, бе? Еми, не знам, аз като влязах в помпата не работиш. Аз се включих току-що. Е, баси гредата, брат. Току-що ми съобщиха много лоша новина. Костурите в магазина са умрели. Някой от момчетата е изключил помпата, след това забрал да я включи. И вчера пак не са ги видяли и всичко е втасало. Змиеглавите са почти умрели. И оскарите са живи, но и те вече са пред припадък, защото водата е 11 градуса. Сега съм оказал на данката да сипва яко врява вода, за да може да спасиме поне екзотичните риби. А костури ще трябва да си хванем сега и да занесем. Една загадка за вас. Пишете долу в коментарите. Кой умори костурите на Twitch Fishing? Бобката! Цял Пясъчник, 20 лодки знаят кой мори костурите в Twitch Fishing. А да къде са костурите, вие днес? Закачиш нещо ли? Ей, аз ви казвам тук, елате. Не го байче, dirty fish. Ударих зверската закачка е там, дето никой не мята точно под цимента с първото мятане, зверска закачка и след закачката костур. Това е първо мятане, да видим дали наистина са там или то е бил случайен, че тука ми се смееха. Кълвеше, слушайте вие, батко си, къде са рибите? Аз тука на пясъка съм израснал, Мишо песъка ми вика, така вика геле. Трябва ловиме костури за аквариума. Тегав е то. Тегав. Бяло и то хубаво. Карай в кепа, защото извързвам, не мога да вървам. Ще си чупи тиро рибото. Браво бе, момче.
Виж как те гледа така лошо цето, да не му я изпуснеш. Браво бе, момче. Викаш от въдицата. От терореното. Ето я първата бялка, но не е те големите, за които сме дошли. Та иначе е страхотен размер. Уникална. Надяваме се да хванем наистина някой огромен монстър след малко и да ви ги покажем. Ей го е. Не е жива е перката. Айде, продължаваме за още по-големи. О, май да. Голяма закачка, голяма закачка. Прав си да не си пускаш камерата, да си хавиш за тоя. Фана козвата. Как тръгна. Браво, Цецо, браво. Ей, фана цел войвода. Фанахме войвода фишинг. Саша те сложи и тебе у кепа. Голяма е, голяма е. Цецо килс. Директно в кепа при бялата и костурите. Дръж, дръж. Въжето съм хванал. Дръж, внимай, че ще ти пусне аванс. Внимай, че има тройка на него да не хакнеш нещо лодка. Цецо засечи го два пъти. Той е хлъзгав е. Меджик. Е, Цецо, едно въже да има и ти ще го оцелиш. Дай, Цецо, докарай го. Още си надалеч. Ей, Цецо, ти разби почивния ден, бе. Цецо, закачи ли нещо, не има мърдан. Добре го е куснал. Пай си да не те фани за главата. Цецо първо закачи котвата на войводата. После му оплете двигател и накрая ще ще му вкара полицата му. А там по-стърчи от двигател. Половин час в бокса. Дърпо, ма ти манах пак котвата, майка, ти го пукнах котвата. Спри, бе. Спри, бе. Тегни му ножа, бе. Преди да те е потопил. Ей, заболяме кръста от смях. И влоги, вади ножа и режи, брат, преди да те е потопил. След два двигателя, след два водицата и сега пак готвата. От 30 минути се дърпа и се бора. Заедно с риба. Внимай да не ти скъса готвата. С това блакното. Какво ти прави там блакното? Успи, брат, ще умра. Отпусни ми малко аванс. Спри, брат. Защото е до мен тук. Умира, брат, ти върши си. Как ще упадне войцата в водата за втори път? Е, боги, ела, те разкача, бе! Така не съм се смял от години. Той Румен ти каза какво да правиш на време, ама ти се услужваш. Е, ама ти си екстра си направил, бре. Ела ти глезотийката, сам човек лодката, наредил си това столче. А стола как го направи? Стола си го слагаш вътре, той е на такова. Той е въртя стол. Ма откъде го взе? Чикея. Кажи, бе. Ето, хванахме един войвода. Мисията е изпълнена. Не е котвата. Ей, значи мога сонари в час. Ехе, браво. Те ваши софийски сонари, дайте да ви кажа по-риска чистота. И как да дигна? Нали ти здраво, Макмо? Как да дигна? Шумчета, после ще ви кажа настройките тук на по-риски сонари на чистотите. Тук ще го настроим и вашия да фаща. Та е хубава риба твоята, те тя дърпаш. Голяма ли е, бе, Цецо? Не, тя въйцата му. Белка, браво, бе. Е, той се прави бай, бил човеш ли? Его. От първия път, развиваш, от първия път. Я, бе, на какво ти удари, бе? Къв е то папагалски цвят? А? Къде ми го скъса колегата? А, време да сложа аз бяча. Е, сега в момента минават риби от тука. Какъв е това цвят, бе, Цецо? Това не беше ли българския, дето го направиха пиш за България? Някакъв рейнбол, Българистан. А не слагаш, то е другия. Парадис. Да разпределяме риска. Айде, сега целуни рибката и я пусти. Айде. За сега няма и следа от трофейните риби. Ако искате да видите трофейна бяла, може да го направите в канала на Войвода Фишинг. Ей го на. Давай. Раздвижиха се. Не, виж тук за половин... Нещо бяхме заговорили и усетих... Видяхте, аз ти гледах пръчката през цялото време. Виж сега в рамките на половин час има 5 удара на това място. Аз мислих, че е по-голяма, защото много хубаво ти натегна пръчката, почина да я мачка. Оренче, до 7, бе. А, тя ти е така... А, всеки път, кога си вади силикона, си мисля, че му се увече. Да, тя му е така лайтова. Той е първо калане, е първа риба. Ама е трябва да е костур така хубаво тръска. Да, костур. Ихи, супер костур е. Как хубаво си е зашил тройката. Войвода, хвана ли, бе?
Да, костурчета. Костури се завъртяха. 3,5 аваруна инча, гледай какво става, къв костур. Ма той на мене ми удари пак на аваруна. Та то румката удари на фиш тройка. Ето виждате на какъв голям силикон. Когато костура си активен и подбира малки силикони при мамки от по 1,5-2, виждате на какъв голям силикон се заши. Браво, бе, тоя Цецо ги разпук. Не лови, не лови, не лови и ги разпук. Нали не е имало риба, бе, Цецо? Това е по-хубаво. Това си наготова, яко. Сама, можеш... 4-4, пускай, пускай, пускай. Готово. Не има, аз ако фанем някоя четворка петица, Цецо ще изпука това. Не хура с поглед. 44 санта точно той. Цене я бутах 46. Точно ме е на ръба. На ръба. Браво бе, Цецо, я, ти ги размаза. Чай да ти дам камера, че и мен ме цъкна, само какво ни се върти, ни смия ни накрая, па ни се нещо. Да, ема да почнеш да не лови. Опъвай я малко за главата да мине 45-ицата. Ко удари нещо голямо, още и аз хванах една войвода. И дърпа аванс, обаче малко по малко го тегла. Човек, въдицата е добра, шом тегли. Стоя сладката е добре. Не мога да дигне котката. А, трагна. Чавай да не си изпуснеш, че ще се щупи. Ей, аз верам, че служих тройка, бе. Аз си викам, ще мина метър, ама... Че и аз те хара. Казвам ти, пари бей от тия, защото... И не се обаждай повече. Докато имаш възможност. Настроях сумарът. Не мога отзад. Рибата ти изварихме. Рибата ти изварихме. Как се яши ме? Пак бе, майна. От ти се скачи, вика. Ама сега се движи покрай лодката ти някъде. Ако те спука, брат, ще припадна. На сонара ти, на сонара. Сап сонара, брат, лефона. Единственият читав сонар, къде показах, къде са рибите. Гледай, Цецо, все едно вади, ватко, костур, половин кило. Нещо ми се умориха очите, румка. Трябва да сложим някакви очи. Ти беше. Ще трябва да сложим някакви очила, че ми се умориха очите. Това ти беше. Този път ги надуши. Румен, нали иска ми краде тия белите очила от морето и аз от тогава не ги носа. Само едни и няма никъде друга да такива, разбираш? Да. Виж ги за последно на неговата глава. Какви те може да си задържиш? Е, ти ги, бе. Подарък за кола. Взем. Ето така, най-интересно. Остиги, аз си ги открадна. Аз си ги открадна. Вземи, дай ми това тиро и тая стела, заповядай. Дай ми това. За Коледа, аз ще взема тирото и стела. Аре, да не ги мислиш, да не ги мислиш тия бели. Че вие да не си ми служил нещо друго. Ей, и подарък и пак гледа, бе. А? Па тия са си твоите, бе. Вземи за тебе един коледен подарък. Е, бели. Няма, белите са едни и същи. Аз подарим бели. Ето. Същи. Жълта плака отвътре, отвън сини. Хем за море, хем за ряка. Те тия и на мене ми става. Това ми застават по това. А, верно то. Аеродинамика. То, верно се едно за него са такова. Да, аеродинамика. Да, виж, това хубаво. И кам ти, бе. Е, виж и добрият дядо колен с червената шапка. С червената. Таксувахте един фиш с 20 грама глава и с трети номер съм взел, сега да го скъсам. Тък му да не се сърдиш. По-добра риба. Останете, за да разберете дали ще успеем да закараме костурите живи до магазина. Мисия костур започва. Аз съм с бутуши, бе. Дърпам веднага. И там на Дунава беше с бутуши, бе. Гледал си. То бобката, видели го какво долнище, как ни снима. Прибрахме катуна, взел съм само два костура, защото съм забравил помпата. Обаче сега проблема е друг. Изобщо не знаем дали ще може да издрапаме, защото вижте каква е кълта. Два броя от най-едрите, дано оцелеят.
Ударете по един лайк, за да издрапаме баира. Ай! След 5 метра се разклонява пак на две. И на ляво хвата. Лявата, горната част. Здраво, бейте твичери! Гледайте какво ви носи. Чисто нова чанта му стат. Не бе, не тук е лаптопа бе. Кой е нове, спокойно бе? Кой знае какво? Ей, змял ли си? Лев си донесъл змял, човек. Иди бе, иди пъти. Зафарил. Риб. Чисто нов пърч. Сега ако носи бела риба, не има сега. Да и донеси един клен бе. Айде да, от кога те чакам? Не, той се вика, не е клен бе. Абе, донеси ми клен. Майко, шапката ми е била при костурите. Не бе, стой малко. Скрита реклама на Лич. Като го обърнеш, виж как седи спокоен. Като е наобратно. Нема да скочи, бе, наобратно рибите са спокойни. Една глупост научих от тебе, сега е втора. Сега почесваш го. По коренчето да дигне пет. Ударете един лайк и споделете това видео, за да оцелеят костурите и да си имаме големи костури тук в Twitch Fishing Shop. В този свят или си штука, или си уклей. Боря се да бъда пръв, ловя трофей. На пътя ми заставаш, по-добре не дей. На теб ти остава само да натискаш.